Пич, какво ста? Здравейте, приятели, днеска сме на училище, ето го приятеля ми. Кажи здрасти, ще ти строша главата, бе. Я не говори глупости. Мързима сега става. Днеска сме на училище. Чакаме рейса, който закъснява поредна година. Закъснява ни тук. Как Янков, бе? Антон, бе? Пиши в YouTube, дай. Голямо Антон Янков по-английски. Това? Да. Теди ми ти, всяка ще седиш. Добре. И Митко, кой чакате вие двама? Теди, кой чакате двама? Текстът не види Там да колко за? Опа, извинявам се. Ако ще ме ядосаш, веднага да взимам топка. Митко, чули какво ти казвам? Като столчам, той Дай. Чакай, абонираме. Ето му. Тези клипа. Я вижте, абонира се за канала ми и се абонирайте вие задължително. Да. Малко съм грозен, ама какво да правя? Много извъжда добре, как го гледах клипа. Чао, приятели, абонирай се за канала и с камбанката задължително на всеки един клип и шорт, един палец нагоре. Чао! Кажи чао, геймър! Чао!